Днес наш гост е Илка Динкова. Тя ще ни разкаже как Бог я изцелява, докато слуша проповед на пастор Валентин. Здравей и добре дошла! Благодаря ти, че прие нашата покана. Добре заварила. Мерси. Получаваме много свидетелства как словото, което Бог изпраща до нас чрез пастор Валентин, докосва, изцелява и трансформира животи. Разкажи ни как и кога получи своето изцеление. Ще започна с това, че чудесата на Бога за мен не са нещо ново. От 91-а година аз взех в ръце Библията и това ми помогна да се запозная с този Бог, в който вярвах от дете. Слава на Бога! Благодаря на Бога! До този момент аз не съм имала възможност нито да прочета, нито да чуя за Господ Исус, освен това, което майка ми е разказвала в детството. Чудесата започнаха още в живота ми тогава, когато дори не познавах още Словото. Посещавах съвсем отскоро, от месец или два, Евангелска 50-на църква в Хасково. И знаех само на Исус припева на една песен християнска. Благодаря на Бога, Господ ме докосна и ме запечата за Царството Божие. Слава на Бога. Аз останах, въпреки опитите на много хора да ме отделят, да ме върнат назад. Но за мене този път, на който съм стъпила, е завинаги. Супер. Без връщане. Обратно. Искам да ви разкажа, че силата на Словото действа и когато четем, и когато слушаме проповеди, и дори когато присъстваме на някоя проповед през интернет. Точно така. Точно за този случай искам да ви разкажа в моя живот. Това беше преди почти една година, на 30 април 2017 година. Този ден, така съм си го и записала като свидетелство за памет, за слава Божия. Този ден беше поредният ден, благословен и наситен с Божието присъствие в събранието на най-щастливите хора. Бях толкова развълнувана, че и късно вечерта пуснах през интернет да изслушам неделната проповед в църква Християнски център. Благодаря на Бога, че имах тази възможност и продължавам да следя проповедите на тази църква. Пуснах да изгледам службата и образно казано бях ожилена от Словото Божие. Това, което чух. Това, което чух. Просто те ожили в сърцето. Да, ожили ме в сърцето. С вяра се включих с дух и душа в молитвата накрая. Хванах с две ръце нозете си под коленете, които от две години чувствах като стегнати в железни бутуши. И започнах да призовавам името на нашия Господ Исус Христос. Молих се и накрая вдигнах очи отново към компютъра. Казах на Господ: Господи, аз, която познавам чудесата ти и ги разказвам от първо лице, приела съм и разказвам на другите за Божието царство тук на земята и през вечността, не трябва да ходя с бастун. И какво се случи? Бог ме погледна през очите на брат Валентин, посочи с пръст към мене и каза: не трябва. Благодаря на Бога. Ставам след молитвата, след края на службата, нозете ми са нови. Бутушите ги няма, тежестта в нозете я няма. Всичко това се случи в момента. Значи иска да кажеш, че в момента, когато чу това слово, в момента изчезна всякаква болка. Да.
Не, аз нямах болка, просто тежест. Като в железни, в уловни бутуши и тази тежест ми бяха изчезна. Тази тежест изчезна. Слава на Славата Бога. Да бъде единствено Слава. На Бога. Бог да благославя Вау. Всички свои служители, работници, които с цяло сърце са се предали в служение на Бога. Благодаря на Бога. Благодаря на Бога. Благославям ви и се моля всяка дума произлязла от тази църква, от устата на пастир Валентин, да попада на точното място и да върши чудеса. Благодарим. Наистина твоята история е изключително и изключително насърчителна. Вярвам и знам, че с това свидетелство ще предизвикаме смелост и други да споделят своята история. Благодаря ти, че беше наш гост. И аз благодаря. Славата да бъде единствено на нашия Господ Исус Христос. Амин. Амин. Продължаваме с дотам, докъдето стигнахме предния път и говорим за цената на бунта. Така че стигнахме до втора точка. Говорихме за нещата, които човек изгуби в Едемската градина и човек, който не изгуби. Така че ние сме в точката, където ще говорим за нещата, които човек изгуби. Така че от нещата, които той изгуби, първото, което беше, че човека изгуби своята чистота. Тези от вас, които се интересуват какво не изгуби, може да се прегледате видеото следващия път. Така че сега сме вече във втора точка. Човек загуби Святия Дух. Когато Адам и Ева съгрешиха, личното присъствие на Господа в техния живот изчезна. Неговото отсъствие ги направи директно инвалиди. Защото знанието, мъдростта, силата, дарбите и плода, който той снабдяваше, започнаха да липсват от техния живот. Така че те го приемаха за даденост и те просто се заминаха. И през всичките тези години човек започна да свиква с липсата на това присъствие. Започна да се адаптира към свой собствен си начин да може да се справя с нещата без присъствието на Святия Дух. Исус дойде и върна това присъствие. Исус дойде и върна Святия Дух обратно. Той каза, аз трябва да се кача горе, за да може той да слезне долу. Именно това присъствие на Святия Дух ни прави да ни бъдем повече сираци и да бъдем в постоянното присъствие и под постоянното обкръжение и защита на Святия Дух. Но едно нещо, което е много обезпокоително, за нас, вярващите християните, след като Христос върна това присъствие, стигаме до същия момент, защото дявола си има неговите трикове, той си има неговите планове, винаги ги върти и ги сучи нещата по един и същия начин. И стигаме до момент, в който ние също свикваме с липсата на това присъствие в нашия живот. Когато говоря за липсата му, не означава, че той не е в теб. Но говоря за липсата на проявлението на Святия Дух в нашия живот и липсата на разпознаването на Святия Дух в нашия живот в всекидневното ни ходене с Господа. Така че за много вярващи Святия Дух е станал като че ли той не е там. А ние казваме благодаря ти, Святия Душе, слава на Бога, Бог да ни благослови, сядаме на трапезата да ядем, благославяме храната и другите неща. Като стане нещо хубаво, слава на Господа и така нататък. Но ние не разпознаваме това Божие присъствие така, както беше в Едем. И започваме да свикваме. Ако нещо не стане, ще се смиряваме. Ако нещо не е както трябва, ще се адаптираме. Но виждате ли, ние трябва да погледнем нещата по съвсем друг начин. Ако започваме да губим това присъствие,
Ние трябва да се изпълваме всеки дневно със Святия Дух. Трябва да се изпълваме всеки дневно с присъствието на Святия Дух. Защото Неговото отсъствие ни прави да бъдем инвалиди. Ние не сме напълно ползотворни и ние не можем да ходим напълно в благословение без Неговото присъствие. Така че Святия Дух ни беше изпратен с причина. Така че причината на Святия Дух е да ни напътства. Обаче ако ние не му позволим да ни напътства, той не може да ни напътства. Единственият начин да позволиш на някой да те напътства, когато му кажеш, че не знаеш на къде да ходиш. Но ако ти винаги знаеш на къде да ходиш, нямаш нужда от някой да те напътства. Ако ти винаги знаеш какво да правиш, нямаш нужда от някой да ти казва какво да правиш. Колко пъти питате за някой за посоката, ако не сте се изгубили? Не питате, нали? Знаете си пътя? Някои от вас вече научиха пътя тук до църквата. Някои има все още, не знаят. Но, нали? Но след като знаеш пътя, ти не питаш. Но ако не знаеш пътя, питаш. И когато ти си професор, се знае, кой знаеш абсолютно всичко, нямаш нужда от неговото напътствие, нямаш нужда от неговата дирекция, нямаш нужда от неговата помощ през деня, ми ти можеш да се справиш сам. Както вчера ходи на работа, днеска пак по същия начин отиваш на работа. Ако стане нещо хубаво, стане, ако не стане, както и да е. Именно този тип навици изкарват присъствието на Святия Дух в нашия живот. Дали той е там? Да. Но практически отсъства. Защо? Защото ние свикваме да можем да живеем такъв начин на живот. Без присъствието на Святия Дух. И това беше едно от най-важните неща, които Адам и Ева изгубиха. Това беше най-важното, което човек е изгуби. Защото знанието, мъдростта, силата, дарбите и плодът на Святия Дух, който той снабдяваше, започна да отсъства. Възможно ли човек да свикне? Абсолютно. Но ти трябва да знаеш какво си изгубил, за да можеш да го искаш обратно в своя живот. Така че те го приеха за даденост и те просто си заминаха. Стана невъзможно за тях да функционират правилно или да разберат правилно кои са те и какво са те. И на какво са способни. Ако сте забелязали, напоследък много говоря за това да разберем кои сме ние. Защото в днешно време не само младите, младежите, но също така и останалите все още не знаят кои са. И много хора се опитват да намерят себе си и питат другите кои са. Защо? Това идва поради навика да се научим да се самосъхраняваме и навика да питаме някой друг. Защо питаш някой друг? Защото не знаеш как да комуникираш със Святия Дух. Аз не мога да си представя, не знам за вас, но на мен ми е много трудно да си представя как е възможно да можеш да питаш най-важната личност в този свят, който ти е създал, който ти е оформил и който знае кой си ти. Никой друг не знае кой си ти. Други само предполагат. Базирано на твоето минало, базирано на няколко срещи с теб, те могат да ти кажат горе-долу кой си ти. Но единственият, който може да ти каже кой си ти, е само Творец. Но за нас е по-лесно да питаме нашите приятели, да питаме семейството, да питаме хората, които ни познават според тях, кои сме ние. И в нас се изгражда един фалшив образ, който ние се опитваме да преследваме през всичките дни на нашия живот, за да можем да разберем кои сме ние. Защото в момента, който разберем кои сме ние, тогава ние разбираме какво можем да направим. И дори много от нас не знаем на какво сме способни. Питаме другите, според тях на какво сме способни. Според тях какво можем да правим. Според тях как трябва да живеем живота си. Така че тази реалност е все още валидна и за нас днес. Без Святия Дух човек не може да преживее своята пълна слава. Така че имаш нужда от Святия Дух.
Как можеш да разбереш дали си разбрал нуждата си от Святия Дух? Много лесно. Дали го търсиш? Ако имаш нужда от него, ти го търсиш. Ако нямаш нужда от някой, не го търсиш. Ако имаш нужда от някой, го търсиш. Ако спреш да имаш нужда от него, спираш да го търсиш. Имаш ли нужда от него, го търсиш. Нямаш ли нужда от него, не го търсиш. Сега много често Бог позволява катаклизми в нашия живот да се наложи да го търсим. Защото иначе не се сещаме да го търсим. Но искам да ви кажа, по-добре е да го търсиш без да се налага да го търсиш. Това е много по-добре. Така че важно да се наложиш някои навици в твоя живот. Да търсиш Господа. Да търсиш Господа. Да търсиш Господа. Защо? Защото ти имаш нужда от Него. Ние казваме, че много го обичаме. Не знам дали ви се е случвало, дали много пъти имате нужда малко така да си почините от жена си или от мъжа си. Така за малко. Малко така. Да изпуснеш парата. Обаче, знаете ли колко пъти ни си го позволяваме? Защото има последствия. Когато започваш да избягваш жена си или мъжа си, има последствия. Пробвайте, много ми е интересно, да го, ако може да го пробвате някой път, да избягвате така съпруга си или съпругата си, така както избягвате присъствието на Святия Дух. Какви ще бъдат последствията? Катастрофални. Катастрофални. И затова има катастрофални последствия в живота ти, поради избягването на присъствието на Святия Дух в нашия живот. Обърни се към някой от теб и му кажи, ти имаш нужда от Святия Дух. Искам да ви кажа нещо. Нуждата от Святия Дух е толкова голяма, че ако ти нямаш присъствието на Святия Дух в своето всекидневно ходене с Бога, ти си сирак. Причината да не бъдеш сирак или отделен от Бога е присъствието на Святия Дух. Учениците попитаха Исус, Исусе, нима ти ще ни оставиш сираци? Той каза, не, ще ви изпратя Святия Дух. Така че, от Божия перспектива, Той не иска да ти остави сирак. Но ти правиш себе си сирак, отделяйки се от това присъствие, защото само в присъствието на Святия Дух ти си пълноценен. Само в присъствието на Святия Дух ти си сирак. Така че единственият, който може да те отдели от това присъствие, най-големият виновник за това си ти. Бог казва, че никога няма да ни изостави. Но ние го изоставяме. Никога няма да ни забрави, но ние го забравяме. Така че ако по някой път чувстваш себе си сирак, това е поради това, че ти си се отделил от присъствието на Бога. Затова всяко едно взаимоотношение се иска жертва от наша страна. За да имаме добро взаимоотношение у дома, се иска жертва от наша страна. Номер, следваща точка. Човек изгуби освен Святия Дух. Той изгуби Едем. Изгуби покриващото присъствие на Господа в неговия живот. Ако искаш протекция и си излезнал от чадъра, трябва да се върнеш къде? Обратно в чадъра. Излезеш от чадъра, няма протекция. Влизаш в чадъра и има протекция. Ако искате да знаете относно тази протекция на Бога, когато се приберете в къщи днес, отворете си Псалом 91-и. И четете за Божията протекция. Четете за Божията протекция. Какво Бог обещава, ако ти си под чадъра и какво Бог казва, ако излезеш от чадъра. Така че ако забележиш елементи в вашия живот,
които са близки на живот извън чадъра, как можеш да фиксираш проблема? Господи, премести си чадъра. Не, Бог не си мести чадъра. Ти отиваш под чадъра. Ти отиваш там, където какво? Където има тази Божия протекция. Който прибъдва. Който прибъдва. Така че ти трябва да излезеш от твоето обкръжение и къде да влезеш в Божието обкръжение, да влезеш тази протекция. Така че след като Бог изгони Адам и Ева, нека да отидем в Битие сега. 3 глава, 24 стих, там се казва: така той изгони, изпъди Адам и постави на изток от Едемската градина херовимите и пламенният меч, който се въртеше, за да пазят пътят към дървото на живота. Думата за херовим тук е в множествено число. Някой казва, че са двама херовими. Не знаем дали са точно двама. И пътят обратно за Едем беше пазен поне от двама херовими или от цял взвод от херовими. С това изгонване Бог искаше да постигне няколко много важни неща. Той пазеше добре своето обкръжение от греховния човек. Така че ти не можеш да влезнеш в тази Божия протекция преди да бъдеш изчистен, измит и осветен. За тази цел Бог изпрати своя син Исус Христос да се погрижи за този проблем. Така че за да минеш до чадъра, имаш нужда от Исус. Не можеш без Исус да отидеш до чадъра. Много хора питат, защо толкова много лоши неща се случват в този живот? Защо това се случва в живота ми? Аз много често им отговарям с обратния въпрос. Защо ако казвате, че Бог е добър? Те казват, ако Бог, след като Бог е добър, защо има толкова лоши неща? Аз казвам, добре, след като ти казваш, че Бог е добър, защо бягаш от толкова добър Бог? Това означава, че ти си лош, а Бог е добър. Искаш чадъра. Кой не иска чадъра? Мир, благословение, любов, защита, протекция. Кой не иска такива неща? Всеки иска чадъра. Всеки иска Бог да го благослови. Но цялото Божие благословение е в Исус. Исус е този чадър. Не можеш да стигнеш до всички тези неща без Исус. Имаш нужда от Исус. Без Исус не можеш. Маш да правят добри дела, не помагат. Свещи, не помагат. 3 тира с свещи да запалиш, не могат да ти помогнат. Не могат. Да се кръстиш като побъркан, на всички посоки, не помага. Не помага. Може да се къпиш в светена вода, пак не помага. Всички човешки неща, които и да правиш, религиозни неща, не помагат. Ако отхвърляш Исус, нищо не помага. Така че Исус е единственият достъп до чадъра. Затова Бог постави тези херовими пред това обкръжаващо Божие присъствие. За да не може човека да се върне и какво да ни направи? Да не може да яде от дървото на живота. И да остане в това свое ужасно паднало състояние завинаги. Така че държейки ги далеч от дървото на живота, той щеше да ги държи далече от какво? И от вечното осъждение. Така че ако човек ядеше от дървото на живота, в своята паднало и заразено състояние, той щеше да си остане постоянен и вечен грешник. И точно с поставянето на тези херовими там, Бог започна да подготвя своя план за изкуплението на човека. Така че Бог в своята перфектна мъдрост и в своята перфектна благодат защити човека от своето собствено вечно осъждение и даде надежда за изкупление на бъдещите поколения. Така че моменталните и бъдещи последствия в падението на Адам бе, че човек духовно беше заразен с този грех. И трябваше да се опитва да функционира в средата, за която не беше сътворяван. Така че той беше изгонен от средата.
Помните какво говорихме? Средата на човека, за което той е създаден да може да, да бъде ползотворен, средата, за която Бог го е създал да живее, това е Божието присъствие. Извън тази среда, сега човекът трябваше да изгради нови навици и да започне да живее по нов начин, извън тази заобикаляща среда, и ние го нарекахме този елемент как? Като риба на сухо. Така че в градината живота на човека беше пълноценен, дори работата на човека, грижата за градината не беше труд, не се смяташе за труд, но беше изпълнение на тяхната собствена слава. Извън тази среда, тя беше враждебна и съпротивляваща се. Кръв, пот, тръни и будили. Стана един продължителен цикъл в живота на човека. На кръв, тръни, будили и много пот. Извън тази среда. И това е, което ни преживяваме. Въпреки, че Исус върна тази среда, ние живеем извън тази среда. Исус върна покриващото Божие присъствие, Едем в нашия живот. Прости ни греховете, даде ни вечен живот, изчисти ни, освети ни, направи ни храм на Святия Дух, Неговото присъствие в животът ни. Но въпреки всичко, ние отново започваме нашия ден. Извън това обкръжение. Извън обкръжението, за което ние сме създадени. Нямаме нужда от това присъствие. За какво ми е Бог? Аз мога да се справя с семейството си без Бог. Аз мога да имам перфектни семейни взаимоотношения без Бог. Аз мога да възпитавам децата си без Бог. Защо? Толкова книги има вече. Той е психолог, другия е философ. Значи Библията казва други възгледи относно възпитанието на децата, голяма работа. Бог да си гледа работата. Тия тук са по-умни. Завършили са докторат. Нямам нужда от тези неща. Има толкова книги за себе подпомагане. Има толкова мъдрости, които ние можем да прочетем. Така че аз мога да почна деня си без Бог. Мога да ходя на работа без Бог. Мога да се справям с проблемите си без Бог. Въпреки, че Бог върна Едем, ние отново живеем без Едем в нашия живот. Може всичко вкъщи да е хаос, но няма да седнем на колене да изискаме Божият мир в нашите семейства. Няма да изискаме на колене Божието благословение на нашата работа, Божието благословение, защото ни свикнахме. Свикнахме просто да бъдем без Едем. Има пот, има кръв, има и будили, и тръни. Нещата не са както трябва. По-добре купа вода и комат твърд хляб, отколкото търсене на Бога. Отколкото молитва. Отколкото посвещение към Бога. Затова си много от хората са като риба на сухо. Бог иска да благослови деня ти. Знаете ли колко по-благословен ще бъде деня ти, ако ти сутрин го търсиш? И колко благословен ще бъде живота ти, ако вечер отново го търсиш? И постоянно търсиш Господа. Бог дава това обещание, ако правиш това, приближаваш се пред Бога и се отдалечаваш от кой? От пакостника. Он е там, дето ти прави всичките проблеми. Но ако ти се отдалечиш от Бога, към кой се приближаваш? Към пакостника. Приближаваш се към него. Така че другото нещо, което човек изгуби. Човек изгуби пълнотата от Божията слава. Без покриващото присъствие на Господа
и без Неговият пребиваващ дух в твоя живот, Адам и Ева не можеха напълно да изразят своята слава. Така че изразяването на тази слава има необходимост да има два много важни елемента в нашия живот. Първият елемент е Святия Дух. И вторият елемент е обкръжаващата слава. Святия Дух не може да създаде обкръжаващата слава около теб. Той създава обкръжаваща слава, но ти трябва сега да има желанието да дойдеш в тази обкръжаваща слава. Помните ли, когато човека съгреши? Какво направи той? Скри се от тази слава. Бог пак отиде да го търси на същото място, но човека го нямаше. Кой беше там? Бог беше там, но човека го нямаше. Къде беше човек? Скрил се. Скрил се. Кажи на човека до теб, не се крий от Бога. Рано или късно ще намери. Важното къде е? Така че тази слава на Бога не може да бъде изразена в твоя живот без Святия Дух и без ти да отидеш в тази слава. Така че как отиваш тази слава? Молитва, търсенето на Бога, четенето на Словото, служение и давайки целия себе си в това присъствие. Тогава Божията слава започва да преминава през тебе. Въпреки греха, в човека все още беше образът на Бога. В неговото и неговото подобие на Бога. Въпреки, че Божия образ беше в него изопачен. И сега, какво иска дявол да направи? Това е много важно да можем да го разберем. Бог целенасочено сложи своят образ в теб. Има причина Бог да сложи своят образ в теб. И своето подобие в теб. И сега дявола какво прави? Идва и казва, виж, нека да ти дам ново подобие. И нека да ти дам нов образ. Защо? В момента, в който той смени образът и подобието в теб. Край. Започваш да преследваш другия образ. Защото ние се видоизменяме въз основа на славата, която гледаме. И се преобразяваме в същия образ на тази слава. Когато дяволът ти даде неговия образ, образа на света, ти започваш да преследваш, да мечтаеш и купнееш за нещата на света. Затова Исус коригира своите ученици и им каза, не бъдете като езичниците, които само търсят какво ще облекат или какво ще ядат. Но търсете първо какво? И всичко останало, което те търсят, ще ви се прибави. Но много често ние сме станали като езичниците. Нищо не ни различава, освен една неделна литургия, на която идваме. Мислим като тях, копнеем като тях, желаем като тях, искаме като тях. Единственото, което вълнува нашият ум, е всичко, което и тях ги вълнува. Така че, кой образ гледаш? Ако разгледате ситуацията на Даниил, Сидрах, Месах и Авденаго, първото нещо, което цар Новоходоносор искаше да промени в тях е тяхната идентичност. Той им промени имената. Нямам време да проповядвам на тази тема. Мисля, че има много хубав проповед, бях проповядвал на тази тема някъде в YouTube. Гледайте. Но той им промени имената. След това, какво ги накара второто нещо, което трябва да направят? Помните ли? Смени им храната. Трябваше да направят компромис. Трябваше да започнат да обичат нещата от този свят. И след това им смени какво? Образованието. Искаше да замени всичко, което те знаеха с халдейските науки. И какво?
да им проми мозъка. Да, ние трябва да ходим на училище. Нямаме, нямаме много избор. Трябва да бъдем части от тази система. Но това, което никога не трябва да позволяваме на света, да ни проми начина, библейския начин на мислене. Никога не трябва да го позволяваш. Какво означава? Как ти това можеш да го промениш? Като постоянно, всеки дневно вкарваш Божието Слово вътре в себе си. Защото светът постоянно вкарва Неговото Слово вътре в себе си. Всеки ден, всеки ден, всеки ден. Чрез твоите приятели, чрез твоето семейство, чрез телевизията, филмите, които гледаме, книгите, които четете, информацията, която получавате. Всеки дневно ви промива мозъка. И ако ти не четеш Словото, много скоро ще бъдеш направо заличен. И затова дявол иска да ти смени името, да не знаеш кой си ти. Светът ти казва кой си ти. И това е големия проблем и след младите хора. И дори и след нас. Трябва много да внимаваме, ние трябва да знаем кои сме ние, директно казано чрез Святия Дух и чрез Неговото Слово. Не твоите приятели ти казват кой си ти. Това беше методиката на цар Новоходоносор преди хиляди години, за да може да промие мисленето на младите хора и те никога да не знаят. Знаете ли, Данаил живя поколението на четири царе, но и той винаги знаеше кой е той. Винаги. Хората няма да те уважават, когато кажеш, аз не знам кой съм, аз искам да бъда като вас. Библията нарича този процес, когато солта изгуби солеността си и се тъпче от хората, но те винаги ще те уважават, ако знаеш кой си ти и устояваш своите принципи. Така че не позволявай на света да ти казва кой си ти. Така че скритата слава на Бог в тях не може да излезе навън от тях. Тя е скрита вътре в тях. Тя е пръсно съкровище, казва в Новия Завет. Тя е скрита вътре в тях. Не може да излезе навън, защото беше погребана. Под греха и плътското естество. И нашата плътска натура. Затова имаш нужда от Святия Дух. Да може да го изкара. Защото знаете ли, когато ние забравим за това присъствие, идва един момент, в който ние нямаме нито желание да служим. Изгубва се желанието за молитвата, изгубва се желанието да бъдем в общение с други вярващи, изгубва се желанието да преследваме мисията на Христос. И няма как тази слава да излезе. Но когато позволиш на Святия Дух, Той идва и разтопява всичко в теб. Петър, имаше едно момиче, слугиня, му каза две думи и той се оплаши. Оплаши се. Прокле Исус. Каза, аз точно не го познавам. Никога не съм го познавал. Каза се Библията, че кълнеше. Малко след това, по-малко от месец, Святия Дух в него. Той е Петър, който докато му кажеше да се моли, заспиваше. 10 дни в горницата, здрава молитва, чакат огъня на Святия Дух да дойде. И когато дойде това огнено присъствие върху тях, ние виждаме друг Петър. Изобщо вече не го беше страх да проповядва. Отиваше директно в храма и им проповядваш. Те му казаха, мокни! Той каза, няма да мокна. Щабим скъмшици! На кое да се покоря? На човеците или на Бога? В затвора го вкараха. Излезе от затвора и отново отпред на площада пак проповядва. Друг Петър. Запален Петър. Защо? Защото беше пълен със Святия Дух. Когато си пълен със Святия и Дух, не можеш да живееш стария живот отново. Има съвсем други неща, които вече те вълнуват. Ще ме извинявате, но Святия Дух изобщо не го вълнуват вашите турски сериали, индийски сериали и всякакви други сериали, и всякакви други малки, житейски, светски неща, с които много пъти умът ви се занимава.
Святия Дух има мисия. Спасението на този свят, изцелението на хората, освобождаването на хората. Има съвсем други неща, които вълнуват личността на Святия Дух. Не да седнеш вкъщи, да си нарежеш салатката и без да те види никой от църквата да си пиеш ракийката и винцето с хубава така луканчица, нали, пред печката и да си гледаш любимия сериал. Съжалявам, че разочаровам някои хора, но това изобщо не е причината Святия Дух да е дошъл и да живее в теб. И няма как това, което Бог е сложил вътре в теб, Неговата слава, да излезе навън, защото е била погребана. Под греховността и греха притиска тази слава и те кара да живееш като греховен човек. Следващото нещо, пето, човек изгуби властта си на земята. Защо човек изгуби властта си? Защото изгуби много важни елементи. Изгуби Святия Дух. И изгуби обкръжението, присъствието на Святия Дух в своя живот. Така че Сатана използва своите трикове и измами, да измами Адам и Ева, да не се покорят на Бога. Че с тяхната собствена воля и избор, те прехвърлиха своята власт на всичко, което Бог им беше дал, обратно на Сатана. Тези, които бяха сътворени да управляват, взеха своята собствена корона на власт, запечатаха авторитета, който Бог им беше дал и го предадаха на един безработен и уволнен от небето херовим. Така че сега херовим има работа, а Божието творение няма духовна работа. Изгуби силата. Исус дойде и възстанови всичко обратно и каза на църквата, че портите на ада няма да я наделят. И каза, давам ви власт. Но човека, власт? Не ми трябва такава власт. Нека да се върна на дявола. Нека да има някой духовно да се грижи за мен. По-добре е религия. Така че човека отново взе властта, която Исус му даде, и той обратно е върна, къде? На дявола. И затова в днешно време може да видите в много църкви, много пъти, когато имаме освободителни събрани, да видите пълно с християни, които са обладани от демони. А Исус каза, не може да влезе в къщата на силният, ако силният не бъде вързан. Така че нека да ви питам. Кой върза силния? Дявола? Не, дявола не може да го върши. Кой върза силния? За да влезе дявола. Аз? Аз го вързах. Как? Предавайки силата на Святия Дух. Отказвайки се от присъствието на Святия Дух. Отказвайки се от обкръжението на Святия Дух. Така че ти храниш демони. Не може те да излезат колкото и да ги гониш, докато ти всеки дневно им даваш храна. Няма как. Даваш ли храна? Те се връщат. Спреш ли храната? Те изчезват. Затова много често ще забележиш, че хора, които са освобождавани от демони, след малко пак са с демони. Защото те постоянно ги хранят. Уа, кът. И те идват. Той дом отново е отворен. Исус го почисти и те отново канят демони. Как? Компромиси, грехове, непокорство,
страхове. Така че те дадаха властта на този безработен херувим. Така че истинската слава на човека и човешката раса от тогава е била погребана под объркването и невежеството и заблудата на падението. Има един чудесен стих в книгата на Исаия, 5 глава. И там се казва, Бог казва, моите хора са закарани в плен поради незнание. Защото не познават най-важният справочник за живот на земята. Когато не познаваш справочника, много проблеми. Преди много години исках да си купя видео. Имах видео, но трябваше ми второ видео. Тогава се занимавах им много с записи, нямаше интернет и такива работи. Така че всички в квартала се познавахме, които имат видео, призаписахме си касети и си ги раздавахме. Бяхме като на времето, как се кажеш тук, Холивуд ли, какво беше? Александра? Нещо от род. Да си взимаш касети под найм. Така че аз много записи правих вкъщи и реших да си купя по-модерно видео. Така, моите братовчеди бяха дистрибутори на Sony Panasonic, но във Враца, така че говорих с тях, тя казах, ела до Враца, ще дадем страхотно намаление. Така че аз хванах влака зимата и отидах до Враца. Взех си видеото, връщам се вкъщи, пускам, а бях професионалист в тази насока. Пускам видеото, то не работи. Пробах всичко, което знам, не мога да го подкарам това видео. Взех друго видео от друг приятел, пак го свързвам както трябва, то работи, пък моето не работи. Обаждам се аз на братовчедите и те казват ми, какво да ти кажем? Това беше нали, върха, най-модерното, което имаха. Така че аз отново на влака с видеото, отидах до Враца, влезнах в склада, дадах им старото, дадат ми пак чисто ново запечатано. Връщам се обратно с влака в Бургас, пускам видеото и то не работи. Викам, брей, така че ходих един-два пъти до Враца, пак се отидах, пак се върнах, пак идвам, пак отварям другото видео, пак не работи. И пак им се обаждам. И накрая те ми казаха, абе ти прочети ли опътването? И аз казвам, аз не съм свикнал да чета опътване. Карам си го така, по навик. И прочетах опътването, а тия глупави японци да вземат да слагат едно копче, до което, кое копче, което аз до сега не знаех за него. Само го натискаш и то влиза в друг режим и всичко се работи както трябва. И когато това се случи, просто Святия Дух ми напомни нещо и казва, такъв е живота на моите хора, които ни четат опътването. Така че Бог ни даде опътване, Библията, което е Божието опътване, как да живеем качествен живот на земята. Така че, свети, ако не четете опътването, не се сърдете за живота, който живеете. Напред-назад, напред-назад. Това копче не работи в живота, другото не работи, третото не работи, а всичко се работи. Това означава този стих в Исаия 5 глава. Моите хора са закарани в плен. Поради това, че те не си знаят опътването. Не знаят как да работят на земята. Не знаят как да работят със Святия Дух. Ако ти не познаваш Библията, постоянно ще бъдеш пленник. Ще бъдеш плен, въпреки, че си господар. Нека да се изправим, нека да се молим. Скъпоценни Татко, ние ти благодариме в днескашния ден за Твоята милост и за Твоята слава. Благодариме Ти, Господи, за Твоето величие и за Твоята благодат. И се молим, Господи, дай ни разум да можем да защитим това обкръжение от самите себе си. Защото Ти казваш, че няма нищо, което да може да ни отдели от Твоето присъствие. Нито скърби, нито печал, нито бури, нито гонение, нито каквото и да е било друго нещо.
Но има само една личност в този свят, която може да го разруши. И това съм аз. Така че в днескашния ден се покайвам. И се покайваме пред Тебе. За мързела. За нашата немърливост. За това, че Господи стоим далеч от Теб. За това, Господи, че пренебрегваме това общение и пренебрегваме това присъствие. А Ти си всичко, от което имаме нужда. Ти си същността на живота. Ти си източника на живота. Така че без Теб ние не можем да функционираме правилно. Затова, Господи, помогни ни да изградим в себе си тези навици. Да имаме навик да стоим в Твоето присъствие. Защото това беше нещото, което Каин най-много съжаляваше. Дори беше на предела до желание за смърт, защото трябваше да напусне земята, в която живееше и да бъде скитник и да бъде преселец в чужди земи. Далеч от Твоето присъствие. Така че, Господи, скитниците са готови да се върнат. Странствахме доста дълго и видяхме, че това докарва само кръв, печал, тръни и будили и много пот. Така че скитниците се връщат от странстването си в чужди земи и се връщат в Божията земя. Връщаме се обратно там, където трябва да бъдем. Връщаме се там, където функционираме правилно, без дефекти, в присъствието на Господа. Така че, Господи, аз се моля за всеки един, който вземе желание да се върне от своето странстване, да оправиш всички семейни взаимоотношения там, които трябва да бъдат изградени буквално и изцялостно върху Божието Слово. Да възстановиш мира във всеки дом. Да възстановиш благословението си на работното им място. Да възстановиш взаимоотношенията между деца и родители на тези места. В Твоето свято и съвършено име, Татко, ние търсим сега Твоето присъствие. И да поставиш мисията на Святия Дух директно и точно в нашите сърца, за да бъдем водени от Него и за да ходим в пълнотата на щастието. Така че, Татко, ние Ти отдаваме цялата слава и всичкото величие в мощното име на Исус. Татко, ние Ти благодарим и ние казваме амин. Благодарим Ви, че бяхте с нас и с предаването «Вярваш ли?». Вярваме, че сте били насърчени. Гледайте ни и следващия път в програмата на Българска християнска телевизия. За финал искаме да Ви кажем, че ние Ви обичаме. Молим се за Вас. Бог да Ви води и да Ви пази, но искаме да Ви предизвикаме. Намерете се църква и се посветете да ходите редовно там за минимум една година. Използвайте талантите и дарбите, които Господ е вложил във вас и се посветете на служение. Гарантираме ви, че след тази година животът ви никога няма да бъде същия. Ако сте близо до Бургас, ще се радваме да изберете Християнски център Бургас и да бъдете част от нашето служение. Тук вие ще намерите не само приятели, но и истинско семейство, което да ви помогне да растете в своята вяра. Ако в момента имате проблем и желаете да ви подкрепим в молитва, с радост ще го направим. Просто ни пишете на изписаните по-долу контакти. Не пропускайте и да се абонирате за нашите канали в YouTube, Facebook и Instagram. За да получавате ежедневно доза вдъхновение, насърчение и думи на живот. Бъдете благословени! Бъдете благословени!